Няма нови данни и за местонахождението на подсъдимите, но това не е пречка за процеса, тъй като те ще бъдат съдени задочно. Обвиняеми по делото са двама души, Мелият Фарах с австралийско и ливанско гражданство и Хасан Ел Хач Хасан с канадско и ливанско гражданство. Те са обвинени, че са съучастници и помагачи на атентатора самоубиец. Двамата се издирват с червена бюлетина от Интерпол. По делото у нас са им назначени служебни защитници. На 18 юли 2012 година атентатор-самоубиец се взриви до автобус с израелски туристи на паркинга на летището. Загинаха петима туристи и шофьорът на автобуса, българинът Мустафа Кьосов. Седмата жертва е самият атентатор Мохамед Хасан Ел Хюсейни, който е с ливанско и френско гражданство.